Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDT, ние сме в Playground, как се казваш? Нина. Коя песен си избра, Нина? На Джо Джонас, Just in Love. Кога ще поздравиш, в кого си влюбена? Не съм влюбена. Така ли? Да. Кога ще поздравиш тази песен? Ами себе си, всички мои приятели и весела. Весела, коя е тя? Димитрова, моя приятелка. Къде е в момента? Вкъщи и ме чака. Чакате? Да. После ще се виждате? Да. Това ще правите, ще сидите във Фейсбук? Не. Играеш боулинг, виждам ти обувките или това са ти просто твоите обувки? Зле боулинг. Зле? Да, много зле. Кое място си? Ти си? Нина. Нина. Е, ти си повече от пламе. Няма значение. Кое е пламе? Пламен е той. Добре. Еми, пожелавам ти да го победиш. Ми, надявам се и аз. Hotspot. Hotspot.